Това е вече втасалия хляб, който в крайна сметка одеве показахме как беше хляба, в момента той е втасал. Фактически точно това представлява. Изключително мек на допиране. Идеята е при самото печене, че първо е хубаво да си втаса на 40 градуса горе-долу, 40-40 и няколко. След като е втасал вече, ние го слагаме, кога загрее фурната на около 200 градуса и я оставаме да загрее до 250 приблизително. По този начин се пече този хляб, за да стане перфектен. Преди да го сложа в фурната, ще наръся малко сусам и ще го напръскам добре с вода, с пулверизатор. По този начин получаваме перфектна корица и ще видите резултата, който ще се получи след изпичането. Това са франзелките. Значи те фактически са стават перфектно, ще ги покажем после. Мекички и вкусни, с много коричка, както се обичат от повечето деца. Това е за сега.